Клиентски портал Моята пенсия. За да достъпиш в портал Моята пенсия е необходимо първо да се регистрираш в Евротръст. Отвори приложението и избери език. Приеми. Създай свой 6-цифрен пин-код. Създай парола, която ще ти послужи, ако забравиш пин-кода. Натисни ОК и разреши на приложението достъп до твоята камера. Сканирай личната си карта. Започни от лицевата част, след което сканирай гърба на картата. Потвърди. Следва лицево разпознаване. Постави устройството пред теб на нивото на очите си и го задръж. Лицето трябва да е равномерно осветено и да запълва овала. Въведи своите контакти. Въведи кода, който получи в SMS съобщение и потвърди. Отиди в менюто настройки и избери профил. Увери се, че всички полета са отсветени в зелено. Влез в имейла си и последвай линка. Честито! Вече имаш регистрация в Евротръст. След тази стъпка може да преминеш към портала на Алианц.